няма нищо по-силно от мъжката любов. А за последната година, Венц, ти колко момичета смени? Ами... Много. Помниш ли преди година, когато състезавахме, кой ще направи повече на лежанка? Чудо се дали да повторим. Тая година теб колко момичета изоставиха? Имаш ли секси бельо? Мъжки, аз моите си ги забравих в Пловдив. Мита, ти каза едно нещо, не си барал. Силиконова цица. Не съм барал силиконова цица. И аз не съм барал силиконова цица. Това е много голям проблем. Кой му такова? Като един гост на канала бих искал един подарък. Ще го получиш, Мита. Ама до вечера ще го получиш. А викаш като спреш камерата. Здравейте, драги дами и господа. Ти, моето момче, си лостаджия. Много добър лостаджия. Той момчето се контузи малко последно време, обаче днеска съм го поканил, за да говорим за много неща. Освен тренировките, обаче ще говорим за какво да си говорим на Мита с това. За мъжката любов. Мита, днеска е 15 февруари. Точно мина с нощите 14 февруари. То даже легото там още не ти е оправено. Ми, е, все пак. Дай да го покажем. Ви сега, ти искаш от мен дрехи първо, нали така? Да. Сега отиваме на зала. Ти да, вчера с нощите с Венцето бяхме на среща и аз съм облечен по-официално. Ми трябва нещо по-така за тренировка. Добре, шегата на страна сега. Но днеска наистина е 15 февруари сутринта. Затова легото ми е неоправено. На тъби ти трябва дрешки, Мита. Сега аз те облека и дам някой янцух на Above the Rest, за да те подготвя за тренировката. Това ще дигне силата с 10%. Трябва да се вдигне комплексарщината. Все пак отиваме в титаниум. Също мисля да те черпа едно цитрулинче. Между другото, хората ме питаха как ми върви бълка. Да ви кажа честно, и аз не мога да ви отговоря, ама мисля да дигна нещо по-тежко днеска. Така че ако го направя и не се контуза, защото Митото все пак ще ме пази, вие ще видите моята сила в момента. Креатина ми свърши и определено даде ми малко сила в последно време, ама не ми се дават пари пак. Така че ще вземем само цитрулин, Мита, ти искаш. Нали, безплатен. Одеве не снимахме как ми даде и протеин. Ще го вкарам. А, или ти искаш пак да ти дам? Може пак да ми дадеш, да, за пред камерата. Ние трябваше да ходим да си купуваш кола по принцип. Да, но това но ще... Утре ще се купиш. Ти казали на аудиторията, това ще е новата кола. Не, ама нека да бъде в тайна. Виж, Мита, ще ти дам да пиеш от Fancy Shaker. Вау! Мисля, ти като не си пил от дълго време такова нещо, ще напомпи много добре. Като лимонада. Това го правиш между другото с газирана вода, ще стане много хубаво. Мита, хладилника ми е малко празен в момента, разбираш? Аз да я проверих. Проблема в Венци, че не е празен само в момента. Колкото пъти дойда, толкова пъти има същите неща. Има чепка зеле, соев сос, 5 лимона, това е от снощие. Еми, 14 феврари беше. Хлеби, на който му изтекло срока на годност. И това е горчицата, с която снимахме видео лятото, където се надяждахме с бургери. Точно така. Нямах и овес днеска. Ти дойде с мисълта, се почерпиш с овес. Ма виж, Мита, освен днеска, като изключиме днеска, у нас като дойдеш гладен остава овес. Не, между другото. Не, ето. Да, всеки път има поне едно кисело мляко, има овес с протеин. Отиваме към залата, с вас ще се видим там и той малко го боли кръста, аз го изпуках. Това от снощи. Хубавото на това да си имате дрешни, кава ми тела, е, че може да събирате много дрехи. Че се съблека. А, искаш да се съблечеш. Целия ли ще се съблечеш, Мита? За теб, да. Да не прекалявам с педалските неща, че... Аз не се усещам, че говоря толкова много глупости. В видеото на дам, че си мисля, че се държа съвсем адекватно. Обаче после като го гледах, не беше много адекватно. Така, Мита, ще ти дам да си избереш каквото искаш от дрешника. Замисли това, където ти хареса, защото... Имаш ли секси бельо? Еми... Мъжкини, аз моето си ги забравих в Пловдив. Нали, аз не съм правил ревю на своя дрешник. Ако искаш, може и стилно да се обличаш. Аз точно това търса черните риски. Е, те са е там. Ама ти обличаш Above the Rest върху риската, така ли? Бре, е, виж, това става за залата, между другото. Ама тя не е изгладена. Е, няма нищо. То човек никой не ходи на зала да тренира. Всеки ходи там да си покаже хубавите дрехи. Мен това ми прави впечатление. Мите, тая риска е 150 евро. Дал ли си 150 евро за тая риска? Е, не, аз съм... Ето тук е въпроса. Не колко струва. И какво сега ще си обличеш моята риска? Свали твоите си обличеш моята. Само май да не я скъсаш. Ако отида така на зала, ще ме гледат странно. Ми най-вероятно. Имаш ли потници? Тук са ми дрехите за спане и потниците. Той вижда котя. Ще ти си много добра, бе. А за гащи, какво да взема? За гащи? Трябва да си купа гащи. Имам скъсани, ако искаш. А не, имам, всъщност, чакай, виж, обърках се. Имам боксерки от Above the Rest. Беличките панталони много ще отиват. Малко са смачкани. Те се оправят. Те тия пристягат краката ми. Да, викаш, моите бърчата ще ги опънат. Тук ли се съблич? Да. Спалнята ми. Добре, Мита, виж сега. Ще пусна на пауза да се съблича и аз.
Помниш ли преди година, когато състезавахме кой ще направи повече на лежанка? Да. И никой не би. Чудо се дали да повторим. Няма да е безопасно за теб, иначе. Имаше един период, в който бях натегнал лежанката, ти помниш? Да, той, между другото, Митко можеше да ме бие на горна лежанка. Тия рамена, да. Аз ги нямам. Ама гърдите, като дъска си, брат, съжалявам. Мъжете не харесват такива жени. Мите, ти каза едно нещо не си барал. Силиконова цица. Не съм барал силиконова цица. И аз не съм барал силиконова цица. Това е много голям проблем. Защо не си барал силиконова цица? Не ми се отдавало възможност. Отдаде ти се, Венс. Ние ти предложихме, ти отказа. Всъщност, да. Два пъти. Да, даже ми плащахте. И аз пак отказах. Аз съм верен човек, разбираш ли? На кого? На себе си. На ръката ти. И на двете, ама предимно надясна. Какво ще правим тук? Сега се заграем. Да. Мите, ти не си правил лежанка сигурно от 2 месеца. Последно с мен я прави. От мен горна лежанка. Да. Аз не съм правил лежанка от месец някъде. Правя само с дъмбелите. Защото в лявата гърда чувствам едно упъване. Обаче с дъмбелите правя 18 повторения на 35 кг, което е много добре. Прилежащо на зобаджия, бих казал. Да, аз се пробвах да тренирам гърди, реално не ми се получи. Много бързо прогресирах, но просто не е моята тази обстановка. В смисъл, това време реших да прогресирам в други неща. Мите, ти прогресира, защото аз те тренирах. Точно така. Ама то наистина аз се тренирах. Не, то между другото ти, ако се замислиш, аз ако покажа самите серии, килограми и всичко как съм прогресирал, наистина някой може да се мисли, че съм на зоб. Не знам колко правилно съм ги правил, де, тъй като усещах напрежение в раменете. Еми, то няма как, те си ти много доминант. Реално митото много прогресира силово, обаче самите му гърди нямаха разлика визуална. Това си му е гена. И да се върнем пак към корените, когато снимахме първия ни клип. Не този в OnlyFans, а този в YouTube. Спомни да си го бегло. Кой от двата? Е, един си го помня кристално ясно. Ами, виж, нали първия път с тебе прави, ти ме учи малко на хендстанд, аба аз паднах и си пребах рамото някъде за месец, преди да максуваме лежанката. И мисля пак да пробваме, ако искаш. Защото като те гледам как правиш хендстанд на една ръка и просто аз съм впечатлен. А представям си и за момичетата, разбираш ли? Да ти кажа, на никого момиче ни е пукало дали права стойка на ръце или не. Това беше илюзия. Като малък си мислих, наистина, че така ги впечатлявам, но единствено впечатлявам Никола. Той е единственият човек, който е впечатлен от моята стойка на ръце. Това е хубаво всъщност. Между другото, да, предпочитам Никола да ми отговаря на сторите, отколкото момичетата. На теб, Никола, отговаря ли ти на сторите? Случвало се. Някакво момиче да ти отговори, то за мен ми е ежедневие, разбираш ли? Да. Никога да ми отговори на стори, не е ежедневие. Знаеш, ще направя нещо хубаво. Не сме тук да тренираме, ние сме тук да направим контент на Венцето. Да. Понеже днеска трябваше да снимем друго, обаче се отмени и той нямаше какво да снима. Викам, чая му свърши някаква услуга. Сега ще е нахрана, нали знаеш къде отиваме? Най-хубавото място. Това съм навик да участвам в клипа, поне да изкара нещо. Точно за балансирано и вкусно говоря мите, който и да доведете, може да го почерпите хубава здравословна храна. Това е моя фаворит мит. Аз ще го опитам. Пробай го. Това е овчарски пай. Имаме си реално картофи, телешко месце, зеленчуци, тук имаме конски кюфтета с гарнитура и аз съм си взел протеиново брауни и ти си поиска тирамису. Да, ама наистина брауните силно го препоръчвам, това е брутално и ми е едно от любимите неща. Всичко е направено с здравословни съставки, реално народна храна, но направена нискокалорично, високопротеиново и ако сте на диета е перфектна за вас. Може да посетите кухнята тук на място в квартал Геро Милев, блок 9 на БАН или да направите своята поръчка онлайн. Мите, одева отивам в туалетната на фитнес. Обаче влезнах в женската, защото това го научих от Георги. Там е по-чистичко и е по-хубава светлината. Обаче, слушай сега, че женския кенеф намерих с принцовка, изхвърлена и игла. Явно мъжете от титаниума, които зобат, също предимно ползват женския кенеф, защото мъжките са по-заети. Най-вероятно. Просто няма тестици. Е, имат, ама просто са много малки. Ето какво? Каква е разликата между мъж с голями тестици и мъж с малки тестици? Тази. Едното те спира да го вкараш до края, Венци. Е, това е било проблема, значи, защото случвало ми се да ме питат, нали, целия ли е вътре и... Що сте питали, Венци, това е проблем? Пробай първо 70, ако искаш, защото прогресията след 70, поне за нас, които сме, нали, така, натурални атлети, не можем да дигнем по 120 кг, така че макса си ни е някъде към 100. Хубаво е от сега да почнем да дигаме през 10, не през 20. Добре, виж, аз не тренирам силово, не съм тренирал силово от няколко месеца, обаче пък не губя мускулна маса, нали? Не. Няма да загубиш. В смисъл... Да, аз точно това си мисля, защото аз се притеснявам, си викам, е, сега тук малко ще намазна, малко такова. Но аз пак като се храна сравнително окей, като си имам някакво движение, въпреки че в момента много не излизам от нас, аз в нас по-скоро калям. Разтягам там час, час и половина на ден.
пак си държа форма. Не губиш мускулна маса, брат, според мен, защото си натурален. Примерно, ако зобеше, дължи се голяма част от мускулатурата си на химията. Изведнъж спреш да тренираш или да зобиш, но особено ако спреш да тренираш, нали, много бързо се губят резултатите. Докато... Аз мисля, че по-скоро държа мускулната маса, защото я имам от много години. Реално мускулната маса, която имам в момента, не се е променила много с мускулната маса, която имах, когато бях на 15. Мисля, да, качил съм мускулна маса, но не чак толкова много. Защото аз имам приятели, които, примерно, ходят на фитнес, те също се тренирали натурално и правят много големи разлики във физика. Примерно за 2 месеца изглежда тотално различно, после спрат тренират, пак изглежда тотално различно. Но те явно, защото просто сменят тотално навик, които те се хранят или само добре, или само зле. Те нямат някакви междинки. Или са вътре напълно, или са тотално отвън. Добре, сега, на мен най-вероятно ще ми е отряза на главата, но няма как трябва да ти помогна. Защото това са 90, пъти си и лост джир. Е, стига бе. Взема пак да бутна повече от теб. Пълно тук трябва да ти дойде лост. Да. Бавно. Да, ти имаш много сила в момента. Сотия си ти лесни. Ти ги буташ като нищо, човек. Бях пробвал лежанка за пръв път 2019 година и максимум ми беше 90, ако не се лъжи, или 90 или 95. Но тогава тежах 63 кг. Това, че много фитнес джиски го обърнат като окрип. Дай да си говорим за истинското неща от живота. Ти каза, че няма нищо по-силно от мъжката любов. Не, примерно виж сега, за последната година, Венц, ти колко момиче ще смени? Ами... Много. Но ние сме с теб неразделни. Аз дойдох в София, ти дойде с мен в София. Георги е тук, той се пробва да избяга от нас в Пазарджик, не можа да издържи без нас, пак се върна. Ние тримата, аз съм склонен да кажа, че аз ви обичам. Аз обичам теб, обичам Георги, предполагам и Георги не обича. А той не обича, той не го е казал. Обича, да. Не знам дали не го е казал. Той първи го казва. Защото преди се прави интересен за такива неща, но ето аз обичам Георги. Ние сме си тримата неразделни. Даже може да сложиш тук на снимка, където си направих моя ден. Докато момичета венци, те ти изоставят рано или късно. А тебе момиче изоставила ли те? Изоставил ме венци. И мене ме изоставя, именно, човек. Не се сещам мъж да ме изоставил венци. Тебе... Има някой предателство, но много рядко. Много рядко, да. Примерно, тая година теб колко момичета изоставиха? Поне две. Поне две, аз сещам за 5 поне. Говорим за по-подка сериозните, разбираш. Иначе тия така, заребявките... Викам, били ли са сериозни, щом сте изоставили 2 пъти тази година? Ами явно не са сериозни. Явно не са сериозни. Докато ме сега, ако кажеш на Георги, Георги ела тук сега в залата да се видим тримата, той ще дойде. После ще му звънем освен. Може да му звънем, да. Вижте как да си преместите лесно лоста, ако сте сами. Тук сега са 90 кг. Нали, аз не мога да ги дигна реално, но правим ето така. Бах ти туториала, Венци. Чакай, чакай. Каза нещо супер стойностно. Ами то това е стойностно, знаеш колко улеснява процес. Тук се едно дигам 40 кг. Да, но мисля, че то е очевидно или... Не, не, не. Примерно това един приятел ми го беше показал. А, ти не можа да се сетиш сам? Не, не съм се сетил сам. Те са ми лесни, човек. Абе, дева. Добре, това, което го правя не е хубаво, защото явно се изнася много натам. И аз го правя, така че... Ще трябва да го коригирам, защото го направя на 100 кг. Виж какво нещо е мъжката еговен. На мен не ми пука колко бутам от лежанка, но все пак искам да ги бутна. Нито пък на някой му пука колко бутам от лежанка. Да, абсолютно никой не ми пука. Ама ние искаме да се покажем. Аз преди, да, точно това си викам, те хората се интересуват. О, аз я тук ще кача стори как правя кофи с 70 кг, 10 повторения. Човек абсолютно никой не ми пука. Аз затова изпрях да качвам какво правя. И те хората, като не качвам видео в Инстаграм как тренирам, те хората викат, ти си трябва да тренираш. Не, брат, аз тренирам, просто няма смисъл да го показвам. Качвам чат пат някакви историята, но те да си следа аз прогрес, защото да не ми следа в галерията някакви неща. На световно ниво смисъл няма да опитваш да се състезаваш по калистеника, заради контузии там. То първо човек, контузия се едно на ръка, второ, че мен ме удари живота малко по-рано, отколкото ги удря други хора. Аз трябва да развивам бизнес. Докато другите лостъджи, те в момента са студенти и нищо не правят със живота си. Е, учат. Или голяма част от тях, учат. Знам колко се учи тук в студентски. Да, то в принцип. Минеш през общата, към мириш на трава. Човек, мен е много гадно, като обикалям и студентски. Аз се радвам, че съм сега във Витоша и няма толкова хора около мен. Обаче пък там са много разбити улиците. Аз не мога да излезна от нас. Витоша е един от най-отвратителните квартали. То самата София е една такава гадна човек, сива и то... Аз ти виждаш, аз като отида в нас и не излизам по 3 дена. Аз примерно, ако имах пари да си купя сега къща, щеше да я в Пловдив. А така, научи се. Аз по да ти кажа, почнах да обмислям живот в малкия град, защото там живот е много прост, човек. Аз ако си имам къща с лост, има къде да се тренирам, поне в главата ми аз се чувствам добре, но не знам дали наистина това ще ми стига. Това съм човек, който иска много от живота. Тук обаче не искам да съм и в София. Бавно. Е, браво. Много лесно ги избор. Живота в София не е живот. Лично на мен. Първо, че сега си взех книжка, то на мен не ми се кара тук. То по принципи и моя и твоя квартал са ужасни.
първо. Ужасни са, да. Защото и двамата не сме студентски, но сме близо, така да кажа. Честно казано, ако трябва да съм честен, бих живял в Надежда. Надежда е Северна София. Да, да, горе okay, долу да. Там се пада. Там, там не е лошо, май, да. Там са мисля блокове са такива по-стари, по-спокоен квартал, има много лостове. Аз бих живял в Лозенец, защото е много близо до центъра. Въпреки че там е отвратителна синя зона, но ако си имаш гараж или парко място, е много добре. Защото, примерно, аз тя искам да си купя кола, обаче тази кола, първо, че нямам и къде да паркирам. Е, сега, примерно, твоята кола да стигне, трябваше да вървим да на майка си газа. По принцип, днеска беше изключение, защото вчера, нали, заради 14 февруари трябваше да я пребера по-късно. Просто нямаше паркомяста. Паркомяста. Или бях се извел на среща, да. Да. Ти имаше руска коса, мисля, че вчера, ама... А сега се постригах за видеото. Да. Този път не искам да удрям лоста е тук. Те си бяха лесни. Да, ама не е много лесни. Може би имам и лека мускулна на гърдите. Ти каква кола би ме съветвал да си купя? Не съм студент, но съм на студентска възраст и това ми е първа кола. Нали митото отскоро изкарва някаква адекватна заплата. Или заплата, с която да мога да си позволи автомобил, така да кажем. Нали, първо ти също плащаш квартира ми, което ти отнема от бюджет. Така че да кажем, имаш някакви спестявания. Горе долу колко твоите. Значи ти от 9 викаше за едно BMW от малко по-старите. Ама 5-та серия. 2004-та, 5-та някъде. Които са доста комфортни, но според мен много се чупят, човек. Така че аз ти препоръчах едно BMW 3-та серия, 2010-та. Ами сега ще уча на набиране на една ръка. Така. Пробвал ли си набиране на ръка? С тебе съм пробвал мита, но осъзнах, че съм прекалено тежък, за да го направя. Виж, аз познавам много по-тежки хора от теб, които правят набиране на една ръка. Да, много по-здрави са от теб, но го правят. Реално аз няма ти обяснявам как се прави, тъй като никой не го интересува как се прави, всеки иска да види как се излагаш. Идеята е като набираш, примерно ако набираш с дясна ръка, да удариш лявото рамо горе. Ей така. Ага. Нали, гледай да не си удариш главата там. Ако не можеш така, което няма да можеш да го направиш, пробвай да си хванеш примерно рамото. По принцип, колкото по-нагоре отива ръката, толкова по-лесно е. Другия вариант е да пробваш с ластик. Мисля, че с ластик ще е най-добра идея за мен. Само ми демонстрира и как, защото все пак аз, нали, съм по-скоро фитнесджия. Не, ти си некадърен, Венс. Това няма общо с фитнеса. Реално фащаш се за ластика, къс хванеш по-отгоре е по-лесно, къс хванеш по-долу е по-лесно. Ти си дърпал много такива неща, Венси, предполагам се свикнал. Дълга коса ли имаш предвид? Хващаш се горе и набираш така. Аха, окей, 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 схванал. Тук самата траектория не е много правилна, но с това разполагаме. По-скоро да ми е по-лесно, защото така ще ми е много трудно. Ето, идете да ти е трудно. Ами няма да мога така. Спробвай. Не виж, горе да остана. Баси, мамата, това беше много трудно. Очудвам се, ще го направих между другото. Пъдни си за бицепса по-скоро, е тук. За бицепса? Да. За китката ще мога. Не, дай за поне тук, горе от налака. Значи колкото по-нагоре е ръката, толкова по-лесно става. Да. Никакъв шанс. Добре, пробвай с другата ръка. Дясната ти е по-силна. Мисля, че бицепс съм много участвал при този. Доста, то си личи. Дърпам си и от гърба все пак, не само от бицепса. Има си едно специфично движение с рамото. В началото го отпускам и го вкарвам рязко, за да събера инерция. Мита, викам да покажа нещо, на което съм способен. Примерно, аз имам много добър кор, много добра прес. Там съм силен. Така че, хайде да покажем на хората нещо за прес. Ти имаш почести, даже може и на тебе да ти го покажа това. Ти си изумиш от умения. Ще направиш просто елсит и аз трябва да кажа вау. Еми да, ама хората не могат да го направят елсита. Това не е нещо толкова сложно, бе. И мен беше трудно в четвърти, аз само се научих. Като говорихме за петата серия BMW, точно тия години карат ги много такива младежи, дето реално хем немат пари, ама хем искат да се направят на баровци. Да, бе, тъмън. Не знам. Точно като за мен. По-хубаво Peugeot да ти дам. Иначе вози комфортно, някои двигатели са здрави, няма да лъжа. Ти искаш автоматичен, нали? За препоръка, да. Еми, ти се щупи, после не мога да го изплатиш. Ти си купиш кола на 200 000 км. Аз примерно за това искам по-новичка кола. Де... Ти в броя ли искаш да я купиш? Да. И аз така. Искам колата да е под 100 000 км. Това е. Що... Ти каква кола би ми препоръчал за първа? По принцип бих ти препоръчал нещо малко. Сръчка, малко по-мизерна кола. Да, обаче не ми се занимава в този трафик. Постоянно да натискам съединителя и да го отпускам. Просто аз имам проблеми с краката и много ми крампират краката. Добре, значи в такъв случай най-евтиният автоматик. Може би ще е това да ти искаш, ама мога да си купиш па и трета серия. Те също са вървежни сред жените, въпреки че той всъщност митото си има приятелка. Няма ли да звъним на Георги, после да го питаме да покажем колко е силна мъжката любов. А, и той да си даде мнение. Това изглежда доста лесно по принцип, обаче не е. Изключваш тялото, излязваш леко напред, изгъваш само от лакната става и вдигаш пак нагоре.
Това не е ли Impossible Deep? Да, точно Impossible. Я направя още една. Обаче не става въпрос за тези Russian Deep, дето са, дето се люшкаш като някаква матрешка. Да, това наистина е много трудно. Се личи. И какво тренира това най-вече? Трицепс. Трицепс, предмишница доста тренира. Честно казвам, вкарва доста и ядрото, защото изнасяш тялото напред и трябва да държиш цялото тяло право. Пробвай. Няма да го направиш, но все пак идеята не да го направиш, а да се излагаш. Важно е човек да се опита. Това, аз примерно сега не се излагам, защото аз съм нормален фитнес-джия, който прави нещо много трудно, разбираш. Те и хората няма могат да го направят. Ами няма да могат. Сега някои ще могат, ама. Трябва тялото да ти е право, не на L-sit, ми трябва да си права линия. Да вен, ти що не станеш един лостаджия? Ми, мисли го между другото. Очевидно не ти върви с фитнеса. В фитнес има момичета ми. Въпреки че аз, нали, в момента не търся. А добре, като има момичета, вен, ти колко момичета свали от фитнеса? Значи, чай бери с колко съм излезнал. От моята зала мисля, че съм излезнал само с едно момиче. Колко пъти излезах? Именно, Венци. Не, знаеш, че момичетата, където не знаят кой съм и не знаят какъв е канала ми, сякаш, нали, по-добра ми е комуникацията с тях, докато момичетата, които ме гледат, като излезнаме и те знаят всичко за мене, разбираш. Като говоря и се повтарям сега, все едно. Да. В тия клипове буквално аз си показвам живота. Ти ми те излизал ли си с момиче, която не е фитнес-джик? Да. И? Нищо по. Това е разликата между фитнес-джиката и не фитнес-джик. Значи ти има по-хубав гъс. Само. Няма да изпадам в подробности. Тук говорим за характера. Так, цяло фитнес-джиката се е доста по-поддържана, дисциплинирана. Ти ме научи на това. Що правиш кофите по този начин? Влизат повече в гърдите. Като се наклониш напред, то буквално става като лежанка. Става по-трудна кофата. Целта е, като буташ самия лост, да буташ ръцете някак си навътре. Все едно, все едно правиш флайс. Една идея по-бавно, влиза си в рамото. Ако правя просто кофи и напъвам, аз правя супер много кофи, ми влияе на мускул, защото аз като мога да направя, да речем, 30, 40, 50 кофи, примерно, то за какво тренирам? За нищо. Аз това си правя купи само с тежести. Сега просто му домързя да ги взема сами с тежести. Аз много често почнах да си правя набирания, защото аз си купих лост и като мина покрай него и си правя и така 10, 15, 20. То, ти между другото си оборудва буквално фитнес у вас. Ми да, е, така, то... Един път месечно отиваш, купуваш нещо и си оборудваш фитнес. Но аз като съм антисоциален, за какво да излизам? Аз съм в хубава кооперация или ато мисля да се тренирам в зелените площи, деца вътре в самия комплекс. Да звънем на Георги, да поговорим и с него за мъжката любов. Да си правам аз да му звънна, може да ми отговори. Той може да е зает. Звукнеш. Той бързо ще свърши. Ще отбавя след 2 минути, така че. А, звъни. Ето. А, аз ти казах, че е бързо. Пусни го на високо говори. Кво правиш? Ми, нищо дремо, но защо? Ми, аз съм тук с Венци и ние пошакваме да си говорим за мъжки неща, разбираш ли? Трябва да те питам нещо, Гоша. Добре, давай. Ти мен, обичаш ли ме? Ами, не ми такова, не обичам никой. А мен не обичаш ли ме? Не, Венци, и теб не те обичам, да? А ти си като жените, да, брат. Да ви степенувам кой обичам най-малко, ти си на последно място. И ти си като жените, само това ще кажа. Ние точно това си говорихме, викам, не с теб от колко време се познаваме, не вика една година. Добре, не представя една година, не сме се раздели. Аз дойдох в София и дойде заедно с мен. За тази една година той колко жени смени. И това викам, че няма нищо по-силно от мъжката любов. Ей, да бе, ама... Ей, точно така. Обоснови се. Е, тази жена е по-добра. Сега не е по-добре. Защо? Да, защо? Не, имам предвид, че чакайте ви, но аз бъдете правилно. Чак сега да изкажа. Да, искам да кажа, че ти момичета къде са минали през него, та не е ли също като, например, пичовете, с които се е запознал той в залата, ама не се е получил приятелството между тях? В принцип да. Благодаря ви, че гледахте реално. Толкова не говоря за това, няма за какво друго то. Не, то за какво си говорите ни мъже? За жени? Да, ама то писва човек, то... Викаш си. Зрува си да всъпля някой мъж, а?